това видео ще ви представя една двустранна, интересна и от двете страни плетка, в която се редуват вертикални, много релефни пътечки с жартиерна плетка. За да се получи този релеф, се използва техниката на обгръщаща бримка от долния ред. Плете се рехаво и звука по-дебела от обикновено. Схемата е от 7 бримки и 2 реда. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Тук плетем 2 лицеви. Правим обгръщаща бримка от 3. Подхващаме бримката от долния ред от втората с дясната кука. Изплитаме 3 лицеви. И с лявата същата бримка, през нея промушваме 3-те. 2 лицеви. И повтаряме 2 лицеви. Подхващаме бримката от долния ред под втората. Изплитаме 3-те лицево. И ги промушваме през първата бримка. Отново 2 лицеви. И отново 2 лицеви в релефната пътечка. Подхващаме от долния ред бримката под втората. Изплитаме 3 лицеви. И ги промушваме през нея. 2 лицеви. Втори ред от опаковата страна. Тук плетем една лицева от долния ред и 3 лицеви. Лицева от долния ред, лицева. И повтаряме. Лицева от долния ред, 3 лицеви, лицева от долния ред, обикновена лицева. Това е схемата. Обикновена лицева, лицева от долния ред, 3 лицеви, лицева от долния ред, обикновена лицева. Представих ви една двустранна плетка с интересна текстура. Подходяща е за всички сезони. Това, че е двустранна, разширява обхвата и на приложения. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!